Аз съм Евгения Христова. За разлика от предишните упражнения, този път файлът, който е необходим, ще създадете сами. Той е лесен. Страницата се състои от две колони по познатия от предишен урок начин, направени с стилове. В първата колона са дадени резултатите от аритметични действия събиране, изваждане, умножение, деление и деление по модул с две променливи А и Б. Написани са аритметичните действия и са изведени на екрана и те изглеждат както тук. Това не е трудно, всичките тези аритметични действия са познати, начина на извеждане на екрана също от предишни уроци. Може би единствено този знак за аритметично действие, това е деление по модул, е възможно да не го знаете. И така 7 делено на 2 по модул е 1. Делението по модул дава остатъка всъщност от делението. Ако ми трябва цялата част, няма проблем. В този случай деля едното число на другото и казвам, искам го integer. А пък делението по модул дава специално остатъка. 7 делено на 2 по модул е 1. Остатъка е 1. Тази лесна тема с проверка на аритметичните оператори искам да съчетая с показването на най-често срещаните грешки, които хората допускат. Предполагам, че и на вас ви се е случило до момента да правите много грешки, правейки своите упражнения в курса. Надявам се, благодарение на упражненията, да не сте били много ядосани или обезсърчени от тези грешки. Всички хора, особено тези, които започват да пишат код наскоро, допускат такива грешки и понякога това може да е изключително досадно и обезсърчаващо. И така, някои от най-популярните грешки. Първата популярна грешка за всички потребители е пропускането на точка и запетая. Ще пропусна тук, просто ще изтрия, ще съхраня, при което веднага получавам грешка в следващият оператор. Грешката е тук на ред 22, а аз получавам проблем в ред 23. Виждам го тук в името на файла, виждам го тук на папката source, виждам го и в целият проект, т.е. проектът има грешка. Ако сега опитам да рефрешна страницата, ще получа съобщение за грешка, а именно, че в ред 23 имам проблем и това е точно тук. Ако върна точка и запетая, вече нямам проблем. Интересно е, че ако в последният оператор, в последният израз, в последният стейтмент изтрия точка и запетая и направя Save, когато рефрешна, вече няма да имам съобщение за грешка. Така че внимаваме, последното ако изтървем, не е толкова опасно. Втора грешка е изпуснат знак за долар. Ето тук в скобите, всъщност аритметичните действия, които изпробваме, ще изтрия знака за долар тук, ще съхраня. Нямам съобщение за грешка от редактора, от NetBeans, но ако направя рефреш, получавам съобщение за грешка за неизвестна константа. В ред 22, какво има в ред 22? Да, точно тук изпуснах знакът за долар. Трети тип грешка е използването в изчисление на недефинирана променлива, в която още няма нищо записано. И така аз ще поискам тук да ми бъде разпечатано $A плюс $C. Някаква променлива, за която мога и да си мисля, че ако никъде до сега не съм работил с C, след като променливите не се дефинират, вероятно тук ще сложи 0, но не. Ще кажа Save и когато направя рефреш, виждам съобщение за грешка в ред 24. Все пак ми даде резултат. Реши, че като не може да намери, може би ще я замести с 0. Да видя. Но това
се вижда ето тук в 24, тук е проблема. Причината е, че C все още не е дефинирана, затова често пъти използваме функцията isSet. Ако isSet върне истина за променлива еди коя си, тогава ние ще използваме в изчисление, иначе не. Трета грешка може да бъде пропусната отваряща или затваряща скоба. И така ще кажа 1 плюс 2 по 5 делено на 4 минус 1. И ще кажа ехо, дай ми съдържанието на променливата C. Някакъв аритметичен израз. Рефреш. Всичко е наред. Но ако пропусна скоба, получавам грешка 24 ред. Ето тук пропусната точка и запетая, а грешката съвсем не е тази, което е коварно. Следващ тип грешка е грешки свързани с типа на променлив. И така ще си дефинирам една променлива СТР равно на числото 5 като символен низ. И втора променлива равно на, например, 7. Ще поискам да ми бъде разпечатана сумата на двете. Сумата ще сложа в променливата C. СТР плюс дик сейф. Всъщност ще коментирам този ред. Получих 12 наистина, но ако сега към този символен низ добавя и някакви букви, отново ще получа 12, но преди това съобщение за грешка. И така, последният тип грешка е свързан с неподходящ начин на сравняване. Ще си изтрия тези букви тук и ще кажа стринга, че е 5, а на дик ще сложа стойност също 5. Сега ще образувам променливата res. Ще задам на променливата res да съдържа резултата от сравнението на СТР и дик. И ще кажа ехо res. Операторите за сравнение са можете да ги видите в записките, разбира се, на сайта на php.net. И така, когато използвам равно, с това проверявам дали стойностите са равни. Да видим какво. Първо да видим дали сме съхранили. Да, съхранено е. Какво ще върне в този случай res? Ще върне 1. По-добре ще бъде да искам на res var dump. Var dump дава истина, т.е. стойностите са равни. Но ако дам 3 равенства, в този случай се иска съвпадение на типовете и резултата ще бъде вече лъжа. Ето, резултатът е лъжа.